Първият. Здравейте! Толкова е странно, защото не знам дори дали ще кача този клип. Коя съм аз? Сега ще правя този клип. Аз съм Илиана, живея в България, Русе. Реших да направя блог, да стана блогър, защото гледам как другите блогъри решават да се правят, нали? Стават блогъри и решават, стават. Какво ще кажа по това? Да. Така. Сега да сте 10 факта за мен. Първото видео. Първи факт. Обичам котки. Втори. Живея в къща, не в блок. Трети. Обичам нутела. Четвърти. Бях естествено руса, но станах черна. Сега косата ми е шарена. Това е необяснимо. 5. Нямам сестра. 6. Нямам брат. 7. Родителите ми са заедно и са разделени. 8. Обичам всякаква музика. 9. Нямам гадже. И 5. Как всички момичета, аз харесвам момче, което не знае. Само най-добрата ми приятелка знае това и Симитева. Ще я спомена в този влог. И се надявам и тя да направи влог. Това са 10 факта за мен. Във втория влог ще е тема, в която... За втория влог като коментар напишете следващата тема и може да е тя. Ако има поне 3 теми, се надявам, че до вечера ще направя клипи за другото и за друга тема. Ще обновявам всеки ден. Всеки ден ще качвам видеоклип, освен ако нямам наистина много важна работа. Примерно в четвъртък ще снимам, ще правя клип с най-добрата ми приятелка, като разхождаме из Русе. Това ще малко смахва да върнем из Русе да снимам, но както и да е. Надявам се да съм ви харесала с първия ми влог. Да. Така, ако съм ви харесала, натиснете subscribe, който ще е горе. И моля да се абонирате за мен. Много ще съм щастлива, ако има много абонати и много гледания на клиповете, на видеоклиповете, които ще да снимам. И така. Чао!